Can you please give me the passport? Of course. Учението започна по обяд с митническа проверка на екипите, откликнали на исканията за помощ на държавата, пострадала от тежко земетресение. Ние в момента се намираме в Модулистан. Града е Модула и са приели, правителство на Модулистан е приело екипите от Турция, Гърция, Унгария и Австрия да вземат участие в помощ на нашите колеги за търсене и спасяване. Над 250 човека са ангажирани в това учение, 190 са спасителите от чужбина. Тези екипи, които идват на помощ, са задължени 72 часа да бъдат абсолютно самостоятелни и независими. В смисъл не се нуждаят от храна, вода, настаняване. Те ще живеят на полеви условия, палатките. Всичко това, което им е необходимо, те си го носят, защото те идват да помагат. Тренировките ще продължат повече от две денонощия. Района е около Монтана. Имаме тунели, разиграваме затиснати хора в тунела, имаме на язовира пострадали от катастрофа, свлечени хора в язовира, ще има спасителни дейности. Имаме много интересен сайт в Чиралица, където ще има, трябва да се спасява много ценно имущество, което представлява национален интерес, много скъпо. Там също има специални процедури за съхранение на тези артефакти. Подготовката се финансира от Европейската комисия по механизма за гражданска защита.